Тази вечер от 19 часа в Нацис Кръстю Сарафов може да гледате кастинг «Битката за титаните» – мюзикъл по идея на Борис Карадимчев с участието на вокална група «Пим-пам» и актьори от Театралната академия. Повече за спектакъла и кадри от репетицията може да видите в следващия репортаж. Този спектакъл е по идея на Борис Карадимчев и сценария му беше разработван цели 5 години, за да стигне до този момент. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с уникалното, най-мащабно музикално предаване «Вива на музика!» Как се чувства отбора на Здравец? Ми, много сме подготвени. Като шампиони! Преди началото се чувствате като шампиони. А вие, Обеля, как се чувствате? Ние сме готови да мачкаме. Нали? Абсолютно. Не само да мачкаме, и да се забавляваме. Това е типично български формат, създаден от самите нас и е до някъде и пародия или карикатура на телевизионно състезание. Състезават се два отбора. Единият отбор е Здравец от Русе, а другият шампион на Северна България, такава е интригата вътре, а другият е от Обеля София. И кой ще спечели купата, просто трябва да дойдете и да видите. Всъщност, представлението, което готвим, е страшно музикално, защото има 24 различни песни от най-различни стилове музика и това всъщност ще направи един фурор в залата на Надфис в понеделник, защото ще има танци, ще има народни песни, ще има Битълс, ще има Майкъл Джексън, ще има от всичко по много. Реално предводителя на състава на Здравец и от Русе, това е мой студент от Театралната академия, Филип, а пък другият не живее в Обеля, но така е тук от родната Софийския така, контингент. Рапър, нали, едновременно и те и двамата, нали, се занимават с рап музика, занимават се с брейк танци, изобщо с различни видове танци. Ще видим доста интересен епичен сблъсък, както е написано на плаката, сблъсък на титаните. Така че наистина ще ви съберем очите. Сега спектакъл е прекрасен. Препоръчвам ви да дойдете да го гледате. Много е приятно и ще се опитаме да пренесем това наше хубаво настроение и на публиката, която ни гледа. Да не бъдеш голям егоист, но да покажеш, че си там и си на 100%. Препоръчвам ви горещо да дойдете да го гледате, защото наистина е прекрасно, да.